Здравейте, тук пак ще сме. Аз съм Наско, ето е Василчо при мене. Спряхме малко. Аз съм контртерорист. Аз съм контра... ти си терорист. Да. Сам терорист. Добре. И така. Той е Василчо. Мисля, че знаете кой сме. Ние играехме в Майнкрафт. Така. Пуснаме един сервер, нали? Майнкрафт е само за педералите. Бе, експерт! Те мога си лава. Айде играем да си пуснем един сервер, само ние двамата. Ай. Аз съм полицай, човече. Чакай да спрямам тия. Добре, аз и ти. Добре, почваме. Двамата само. Аз ще играя срещу него. Той се казва Джасон. Нали е? Джасон се казваш. Да, Кликатор. Стига е чиста Майнкрафт. Решихме да цъкаме, защото хората искат вече малко клипчета на CS. И решихме да се изпробваме. Да, как? Аз Майнкрафт я изтрих. И аз си го изтрих. Не ме хареса повече. Той си е вярно. Хубаво, ама... Той си... Що си сложи бомбата? Що си сложил бомбата? Бомбука? Обикта. Ще избухне... Видя ли как те убима? Аз се убих, бе! Пич! Да, нали това казвам, че му уби. Това е чичари, бе! Чичари сте ли, бе? Аз помислих, че това си ти, бе! Не, това е чичарито. Аз срещу чичарито игра, майко. Наистина ли? Да, това е чичарито, не си ти. Окей, съм аз. Нали ти си Бойка? Да, Значи това е чичарито. Чичарито. Играе срещу чичарито. Не, още малко. Не съм да спирати. Така, ще играе срещу... Съжалявам, не се получи как трябва. Ама той е чичари, влезна в сервера и не знам какво стана. И как ти влезна. излезна. Да, той му е свърли. Някакъв код. Ще се Вземи калашника, бе. Вземи калашника или емката. Чакай с електронна игра. Няма много пари, емката просто. Цъкай. Чичари. Цъкай, бе. Чичарито сам бомба се да ги видя. Чичарито. Къде е та бомба? Няма го. Значи е другата. Тая писта е да дус 2 майко. 4-0, разби го. Чичари, мен. Той може да играе, когато ти кажеш. Ти знам, че не можеш да играе, ама ти играеш бая. Гордо за мен. Чичари? Аз какво играе? Бомбата. Да взе. Да, господа, видяхте ли това? Съжалявам, хора. Ще играе семка, като ще направя 10 хета хора и ще излезе, няма да е дълъг много. Така де? Прави камерата. Добре, схода игра. Чакай. Обий тая лампа, обий ga. Бързо. Щупи Да ga. играе с това. Щупи ga тая лампа. Не може да взема. Какво ще играе, майко? Играем по-хубаво с нощ. Майко. Бъй, изплаши ма, брат. Бъй, не кажеш, няма нищо. Нищо, брат. Ще играе с това с моето оръжие. Да, знам с това. Е така по-добре, виж. Не така е, обратно е. Що направи така е? Така. Дам господар, свърши батерията. Яко, що дойде тук, бе? Ами не го знам. Да спрем. Така, добре. Дано да ви хареса този клип, дето коментирайте, моля ви. Искаме харесвания. Ако ви хареса, кажете ми. Шит! Хета. Кой играем, бе? Чакай по-бързо малко. Не става по-бързо малко. Ще бухне всеки момент. Не! Айде! Извади късмет. Не избухна.
зареждам. Добре. Чак, 9. Още един хед ми трябва, хора, и свършвам. Още един хед, да знаеш. Яба, жал ме за тебе, Василка, не можах да играя се. Тата видео малко. Няма нищо. Кой слима сега при тебе? Един приятел, а? Абе, оня, Митко. Никито ли бе? Да, Ники, да. О, той пък. Много смешно. Един клип направих с него. Говориме по скайпа се, а? Да, човече. Справи камерата да му. Баси, че шарти, ето го. Отдава. Дами господар, хареса ли? Това беше от мен. Движение, жала да ви